Има привърженици на wireless чарджинга, има и такива, които не го харесват. Но определено Samsung са се справили много добре във втората си генерация на wireless чарджера. Той не е обикновен wireless чарджер, той е супер fast. Duo. И може да зареждате две устройства заедно. Дали ще е часовник, дали ще е телефон, дали ще са слушалки. Вие решете. Но според мен е адски удобно. Прибираш се вечер, не ти се занимава да вкарваш кабели, да, вече има USB-C-та, които са от двете посоки. Лягаш си, хвърляш телефона на чарджера и знаеш, че той ще се зареди бързо. Нека видим втората генерация на този чарджер, докъде е стигнала и как се е развила. А сега преминаваме и към разопаковането. Изчистен дизайн, бяло, черно, особено с черния дизайн на продукта. На мен лично много ми харесва. Удобно, лесно. Не трябва да разопаковаш много дълго време, което е много важно за мен. Много мразят дългите разопакования и 1000 кутии. Той е доста малък, доста по-солиден, много по-добре изглежда, по-компактен. Ето виждаме точките за wireless чарджера, отдолу пише къде е за телефон, къде е за слушалки, къде е за часовник. Частта за часовник има специално магнитче, което да насочи часовника на точното място. Добре отведени въздухоотводи, за да може топлият въздух, който се генерира от wireless зарядното, да се отвежда. Стария беше малко по-голям, малко по-широк. Този вече си изглежда наистина стилно. Европейската версия има и wall charger, което винаги си е плюс, добре е да имаме още едно зарядно и разбира се са ни дали 1-метров си към си кабел. Тези неща винаги ми харесват, знаем някои други компании, които скипват да подарят такива работи, но Samsung са се погрижили за нас европейците и са ни дали от всичко да си имаме. А нека сега да видим дали реално зарежда. Сега ще пробваме с един Samsung и едни wireless слушалки на една тура марка, да видим дали могат да се сработят заедно. Wireless charging технологията по принцип може да работи на всякакви устройства, няма значение дали са една марка или не. Затова сега ще покажем колко добър е чарджера на Samsung. Ето, оставяме и веднага започва да се зарежда. Както виждаме, има и индикация за бързо зареждане, което значи, че за 27-8-10 минути ще заредим телефона. Показваме се слушалките, оставяме ги, усеща се магнита. Ако имаме часовник, той ще си падне точно на място и веднага започва да светят, че се зарежда. Лесно, бързо, супер фаст. А сега ще сложим да зареждаме един друг телефон, да видим разбират ли се двете марки заедно. Този кълъв го помните от предното видео, Nilkin, все още си го ползвам, все още го нося. Да не си мислите, че съм ви казал някаква лъжа в предното видео. Махаме слушалките, слагаме ябълката и телефона се зарежда. Две устройства, Super Fast Charging, Samsung Super Fast Charger Duo. Ползвай кода DICETUBE, за да разбереш от кои аксесуари имаш 10% отстъпка. За още такива видеа, за още техника, за още ревюта и още съвети от мен, абонирайте се за канала на DICE.BG.